ти покажа едно много симпатично интервю с едни много симпатични хора. Симо Колев и Богдана Трифонова от сутрешния блок на БГ Радио, понеже започва вторият сезон на съвместната рубрика с Нова телевизия Петък. Отиваме на БГ Кино и те ще ни говорят и за сутрешното. Ставаме после ми интересно и вие да разсъждавате малко. Аз ще поразсъждам. Всяка сутрин в 5:30 разсъждавам. Да, или ви разсъждам. Стартира втория сезон на съвместната рубрика на БГ Радио и Нова Петък отива на БГ Кино. Кои са любимите ви български филми и сериали напоследък? Аз съм абсолютен фен на Откраднат живот. Имам си любимци. Аз много харесвам Моньо Монев. Моньо, страшен си. Еми аз няма какво да добавя, защото наистина този сериал просто се превърна в от сериал, който човек би си казал, добре, ще изкарат един-два сезона, до сериал, който просто здраво е стъпил на краката си вече шести сезон. Какво правите, когато всичко отиде на кино? Значи идеално е. Когато всичко отива на кино, означава, че аз взимам главната роля. Когато отидем на кино, обикновено гледаме да си купим и пуканки. Освен това, гледаме да избутаме хората, които са на по-хубавите места, за да седнем ние. Ние обикновено ходим с антураж с много така хора и те респектирани и отстъпват хубавите си места. И тогава знаем, че всичко отишло на кино. Вашата работа е свързана с много рано ставане. Как се справяте с него? Аз си се справям. Не знам, някак си знам, че това ми е работата и просто ставам рано. Истината е, че на това не се учи и че е трудно да ставаш рано. Обаче има един голям плюс и това е денят ти става по-дълъг. Не на нас ни е най-тежко. Има толкова много, има стотици хиляди хора, които стават не по-късно от нас и създават продукт за страната. Децата отиват на училище. Тоест държавата работи. Личките хлебари. Хлебарите също. И не малко хлебарки, и те също отиват на работа. Какви са ви сутрешните ритуали? Аз съм малко по-хаотична и се и до последно още само една минутка. Значи само две минутки, още три минутки и след това всичко е на много бърз оборот и обикновено забравям неща, защото страшно много бързам. Не е добре това. Аз заедно с премиера Борисов на гара по Дуене работим за гръдни мускули и дърпаме влакови композиции. Той дърпа по-тежките, аз дърпам по-леките. Колко и ставаш? Така. Към 4, той вече е там. Да. Как се справяте с несъбудили се гости, които все още спят идвайки при вас? Боги е по-паловата от нас, тя става с гостите, така че те идват заедно. Аз просто не мога си позволя такъв непрофесионализъм. Зависи кой е госта, нямам нищо против това, което казваш да е истина, с определени гости, но самия ефир, напрежението, което носи ефира живия, е сериозно и всъщност няма как да останеш заспал, като го усетиш. В Хари Потър има едно устройство, което се казва времеврат. И всеки, който го притежава, може да връща времето назад. Ако имахте времеврат и можете да върнете времето назад, какво ще да направите? Нямаше да го пипам. Което е минало, е минало. Което предстои, предстои. Нищо няма променям. Абсолютно щях да го пипам, защото винаги най-добрата ми реплика, особено когато имаш по-остър спор с някой, ти хрумва при мен, нали е така, между 8 и 10 часа по-късно и за това бих си го върнала само да си я кажа и след това другото не ме интересува. Да. Симо Колев, между другото, когато видях, че го имаме на видео, да много държах аз да обявя темата, защото имам една страхотна история. Бяха ни поканили да дегустираме уиски за денят на Свети Патрик в Ирландия. Да, и ние тръгваме, запознаваме се на летището, всичко е страхотно. Да, добре, сега тук ще отидем, това ще направим и в някакъв момент дългата история, много-много накратко е, че решихме, че има времева разлика между... Пътувахме от София до Истанбул, пристигаме в Истанбул. Ние толкова време, какво ще правим? Защо не отидем на ресторант някъде да хапнем, да пинем, да подгреем за Свети Патрик. И така си изпуснахме самолета. Но все пак пристигнахме и дегустирахме. Но няма значение. Аз само не мога да разбера, защо не пращат експерти там да дегустират. Да, да. Ама защо? Да, да, много странно. И какво се случи? Не, много дълга история. После в рекламата ще ги разкажа. Сега за сутрешното рано ставане. А защо започна да ни разкажеш? Да, извинявай, да. Да, искам да си ме гледа. Едва ли той е на работа, няма да. За ранното ставане. За ранното ставане, когато ме повикаха на среща на кафе, аз съм всичко много добре. Само колко часа трябва да ставам. Защото ми си представя, всичките ми приятели мислят, че ние ставаме безбожно рано. Даже искаш ли да се видим да ми дадеш еди. Не, чакай малко, ти ставаш много рано. Искаш ли аз да Ти в колко ставаш? Ами не знам, защото всички си мислят, че ставаме крайно рано. Колко
ставаш? Аз, за мен аз там 5:30 и за мен е крайно рано, ама за тебе ако е... Защо толкова рано? Аз в началото първата седмица заради притеснение и адреналин ставах в 6:30 и пристигнах тук половин час по-рано, се чудя къде са всички, какво става и лека по лека започнах да ставам към 7, днес 7:05. 7:05 ставаш? Браво! Е, добре, ти кога ставаш? В 6? Как? Аз ставам доста рано, ама това си ми е при мен от малък, защото нашите живеят до София и съответно се налагаше всяка сутрин да се пътува, така че аз никога не съм имал проблем с ставането. Аз съм обаче от хората, които много обичат да спят. А, ясно, от сън спомени няма, обаче аз ако нямам работа, едни 16-18 часа сън на ден си ги оправям без да се задъхам. Ако човек го правиш това нещо? Без да се задъхам нямам никакъв проблем, аз съм като котка. Като котка са. Но специално с ставанията, тъй като аз директно след ефир бягам над другата ми работа и сутрин ставам към 4 часа, за да си пиша нещата за там. И сега съм един абсолютен пенсионер, затова и не гледам Брадър, не от някаква елитарност или от вижте ме, аз не гледам Биг Брадър. Но го гледаш заради нас понякога. Лягам си към 8:20. Чакай, чакай. Да. Сега имаш в договора с рекламната агенция Afternoon Nap. Имаш следобедна... Ще имаш с рекламни агенции, време е за реклама. Ако обичаш ли рекламни агенции. Еми, добре. Аз исках да ви разкажа за работа. Ставане, чакай сега, ти не разказа, каза, че да, си искал да си кажеш за ранното ставане и драмата ти стига. Моята история е малко това, внимавай какво говориш да не ти се случи и на теб, защото аз много подигравах майка и казах, бе, майко, как може да ставаш в 5 часа, да отиваш на, да тръгваш на работа, за работа в 6? Аз никога няма да ми се случи това нещо, така казах, когато бях малка. Никога няма да го правя това нещо и ето какво ми дойде до главата. Аз от край време си ставам рано, някакси така съм възпитана, но да ви кажа от чисто медицинска гледна точка, наистина сутрин рано кората на мозъка е най-свежа. И най-много работа може да се свърши, ако просто обърнете внимание. Да, зависи, но ние говорим за нормална сутрин. Примерно в този период, който е така между 8, между 12, ако трябва особено умствена, говоря за умствена работа да се свърши, винаги си много по-ефективен. Тогава, да, но в тъмните часове, ако ставаш, си изключително неефективен, защото си се от светлината да провокира организма да отделя определени хормони, които вкарват в режим на активност. Еми да, нормално. Добре, че не сме в Финландия, Швеция или Норвегия. Ако... Имай предвид, наистина много зависи от това как работи твой организъм и дали си обърнал режима или не. Те какви бяха хората? Прилепи и как беше? Сови. И да, едните, които... Много дълго време съм работил нощна работа и много дълго време ми беше обърнат режима, затова съм си свикнал, че когато няма светлина съм най-активен, а и най-хубавото нещо да работиш нощно време е, че никой не те занимава с глупости. Наистина имаш пълното спокойствие. Така че аз също като Симо, който казва, че сутрин с Бойко Борисов дърпат вагони на гара по дуене, аз съм малко като тях и за мен и за Бойко Борисов след 6:30 си е добър ден. Няма добро. Вече е светло, като казваме светло тъмно след 6:30, сега сменят времето на 28, но в момента тече запитване. Ама ще го сменят ли накрая или няма? Сега ще го сменят, но в момента тече запитване, трябва да си изберем да гласуваме за лятно или за зимно часово време. На вас какво ви се иска да е повече? Сега влизаме в зимното на 28. Да ви кажа честно, когато се смени времето, аз някакси пренастройвам организма си, така че това не ми влияе. Така че аз Ма ние сме свикнали, аз не съм... Винаги е било в живота ми така с смяната. Струва ми се, че се хиперболизира този проблем. Едно време се сменеше това време. Аз как се спомни, се помни ми се, че най-голямо от по-десетно. Едно време, да. Ние все по-носталгични ставаме специално тази част от масата, което е обяснимо, разбира се. Имаше хубави работи едно време. Какво време имаш, я? Сега зимното ми е... Чакайте да кажа, ако има време врат, аз категорично искам да се върна в детството. Или поне в ученически години. Сега ще кажеш, обаче, сега ще спим един час по-дълго, така че аз на мен ми тежи малко, Криси, това, което ти кажеш, че въобще не ти е свикнал. Ма лягаш по-рано, си пренастройваш организма. Да, ама преди да почнеш да лягаш по-рано, на пролет, това гледаш часовника и вместо 6 вече 7, вместо 5:30 ставам в 4:30 за мен. Да, мрака е това, което рано се стъмва и сутрин ставаш на тъмно, това е проблема, но иначе като време, което спиш, много неприятно. Да. Ай,
той време врат сега. Какво искаш ти да си върнеш? Криси, детство. Детство. България, дела и документи. Няко с каймак отгоре. Ужас, да. И отиване на училище по... по тъмни зори. Защото млякото беше истинско, имаше каймак. Мляко имаше. Сега нищо, обезмаслено. Да. И какви радиопредавания имаше Симо и... Ох, аз на ден сигурно, ако имам време връча, връщам поне 5-6 ситуации, които ще разиграя отново по друг начин, ще кажа нещо друго. Повече, естествено. И така... Права е, Боги, наистина най-добрите аргументи, най-добрите реплики в някой спорт и идват няколко часа след като спора е получил своята точка. Аз също го имам този проблем, обаче, честно си призная, аз не бих върнал абсолютно нищо. Ако сега можех да бъда на 18 или на 8, не, по никакъв начин. Поживей още 10 години, тогава си изкажи. Ти си доста близо до 18 за това.